Има много теории, има много неща, които се говорят в света. Някои от тях са конспирации, някои не. Има факти за някои от теориите, а за други не. Някои са научно доказани, а други не. А знаете ли, че теорията на Дарвин може и да е грешна? А защо ли? Има много факти, които говорят за това, приятели. И именно, ако останете с мен до края на видеоклипа, ще разберете всичко до най-малките детайли. Искам да съм честен с вас, приятели. Ако оценявате поне малко моето съдържание, моят тип контент в YouTube, бих се радвал поне за един лайк или за един коментар. Това помага както на мен, така и на моят YouTube канал, така и на това видео да се разпространява все повече и повече. А ако искате още подобни видеа в YouTube от мен, бих се радвал да се абонирате за моят канал с камбанка. Скоро ви очакват много интересни видеа, приятели. Също така искам да ви споделя моята Viber група. Тук качвам много интересна информация, която няма никъде другаде. Също така вие получавате известия първи за моите YouTube видеа. Кой не би искал това, приятели? Бих се радвал да се видим в групата. И нека да спрем до тук и да започнем видеоклипа. Желая ви приятно гледане, приятели! Човешката цивилизация се счита за първата на нашата планета, както казват много учени и теории, включително теорията на Дарвин, но не всичко е толкова еднозначно. Има мистериозни артефакти, предмети, които показват, че далеч не сме първите на Земята. В това видео ще ви накарам да погледнете на историята по съвсем друг начин. Днес ще ви представя 10 доказателства за съществуването на напреднали древни цивилизации. Нека започнем с еволюционната теория на Дарвин. Той я споделя за първи път през 1859 година, публикувайки работата си за произхода на видовете чрез естествен подбор. Според неговата теория, новите видове животни и растения се появяват в резултат на постоянно действащия естествен подбор на най-полезните признаци. С течение на времето, организмите са претърпели редица промени и са се трансформирали от по-прости към по-сложни, което в крайна сметка е довело до появата на маймуните, от които са произлезли и хората, на своя ред също и изминалият еволюционен път. Тази теория се счита за ключова и практически безспорна. Някои учени обаче не са съгласни с нея. Те смятат, че видообразуването е настъпило внезапно, под влиянието на драматично променящите се условия на околната среда. Тоест еволюцията не е продължила плавно, а на някои места е била рязка. Като вземем в предвид и комбинацията от определени условия и процеси на околната среда. Но има и друга теория, която предполага, че еволюцията, каквато я познаваме изобщо, не е съществувала. Нещо повече, дори историята не е такава, каквато я познаваме. Тя е фундаментално погрешна. Теоретиците смятат, че е имало изключително напреднали цивилизации, които са живели преди много време. Някои дори са съществували преди динозаврите, а други са използвали ядрени оръжия преди нашата ера. А трети смятат, че са имали знания, които ние хората все още не сме достигнали. Да започнем с Денисовата пещера в Алтай. Това място вече е успяло да промени историята. В края на краищата тук за първи път са открити вкаменялостите на денисовците. Тази пещера не спира да изнадва учените. Преди няколко години те са открили мистериозна гривна, която е поставила под съмнение теорията за еволюцията. Гривната е от 40 000 години, която я прави една от най-старите бижута на цялата планета. Бижуто е полирано, полупрозрачен зелен камък с дупка за ръка. Тя блести на слънцето. Именно дупката е объркала учените, защото е изглеждала, че е пробита с машина, използваща технология, която определено надминава тези от онези времена. Историците смятат, че пробиването на камък на машина далеч не е всичко. Денисовците са се научили да го шлифоват с кожи на древни животни преди около 10 000 години. Но се оказва, че Денисовият човек, който е живял много по-рано, е знаел и е можел да създава подобни произведения на изкуството. Означава ли това, че денисовците са били много по-напреднали, отколкото си мислим, или някой друг е създал гривната? Гривната на 40 000 години е интересна находка, но какво да кажем за много по-стар артефакт, който е на няколко стотин милиона години? Според официалната история, това в някакъв случай не е невъзможно, защото хората се появяват много по-късно. В Камчатка, в съседните села откриват вкаменелости, които приличат на детайлите на определен механизъм. Учените откриват, че детайлите са наистина на около 400 милиона години. Те са под формата на цилиндри от метални зъбни колела. Учените са предположили, че тези цилиндри може да са част от някаква машина или техническо устройство. Дори чуждестранните учени, които са участвали в изследването, по-късно са били съгласни с това. Ако приемем теорията за еволюцията, каквато я познаваме,
тогава тези детайли трябва да са от извънземен произход, иначе никой не би могъл да ги направи. Но ако приемем теорията за съществуването на много древни цивилизации, тогава всичко си идва на място. Кой знае, може би преди 400 милиона години някой вече е живял на територията на съвременна Камчатка. Генетичен диск. Следващият артефакт е намерен в Колумбия. Диск, който е наречен генетичен. Това е кръг с диаметър около 27 см и тегло от около 2 кг. Две неща са важни в тази находка. Материалът, от който е направен дискът, както и изображенията и орнаментите върху артефакта. Що се отнася до материала? Дискът е направен от лилит. Геолозите познават този материал като двоен. Той е едновременно здрав и крехък. Предвид изображението и орнаментите върху диска, артефактът е трябвало да се е разпаднал, когато върху него са били щамповани подобни чертежи, но това не се е случило. Това предполага, че този, който е проектирал диска, е използвал инструменти и технологии, които не отговарят на миналото, тъй като дискът е на около 6000 години. В онези времена е било нереалистично да се направи нещо като този, но още по-интересни фрагменти на диска са именно изображенията върху него. Те демонстрират по-ранния етап от живота на организма, от зачеването до появата и развитието на ембриона. Ето защо дискът е наречен генетичен. Не забравяйте, че той е от преди 6000 години. Преди години по това време хората в Колумбия не са имали толкова дълбоки познания за генетиката, концепцията на ембрионите. Третият вариант е, че дискът е от извънземен произход или е вълшив, или е направен от представители на напреднала древна цивилизация, които са имали необходимите инструменти и дълбоки познания. Като цяло Южна Америка е известна със своите мистериозни артефакти и генетичният диск далеч не е последният от тях. Не по-малко изненадващи са камъните Ика, върху чието повърхности са гравирани древни рисунки в сюжети, които противоречат на съвременната хронология. Например, един от известните камъни изобразява битката на хора с динозаври. Всичко е наред, ще кажете вие, но останките от динозаврите са ги намирали много по-късно. Следователно, древните камъни не са могли дори да имат представа за някои от историческите събития. Южен камък. Ако отидете в Ливан, тогава ви съветвам да посетите древният град Балбек. Той е известен със своите грандиозни сгради, които са частично оцелели до днес. Искам да ви споделя нещо, което много ще ви очуди, а именно Южният камък Балбек. Той е един от най-големите изкуствени камъни в историята. Размерите му са умопомрачителни: 20 метра дължина, повече от 4 метра ширина и около 4 метра височина. А най-важното, теглото е около 1000 тона. Както може да видите, камъкът се стои. А знаете ли защо? Защото е почти невъзможно да бъде повдигнат дори с използването на модерна технология. В един от швейцарските увеселителни паркове има макет, който ви позволява да видите количеството модерно оборудване, което е необходимо за повдигане на мегалита. Няколко десетки мощни кранове. И най-важното, как са успели да обработят такъв блок толкова елегантно. Само един камък не е по-малко изненадващ от Балбек, а именно Трилитон Балбек. 3 мегалити на западната подпорна стена на храма Юпитер с маса от под 800 тона. Подобна работа с камъните е можело да се извърши от много напреднала цивилизация. Нан Мадол. Сигурен съм, че много от вас нямат представа за такъв архипелаг като Нан Мадол, който се намира в Тихият океан. Но междувременно, именно тук се намират сградите, които учените все още не могат да обяснят. Те вярват, че местните каменни структури във формата на стени, на дворци и храмове, гробници и жилищни сгради са издигнати между 13 и 16 век след новата ера. Според тях е имало политическа и церемониална резиденция. Местните власти и около 1000 души са живели на самия модул. Но в тази версия има няколко нелогични неща. Например, на практика е нямало източници на прясна вода на Нан Мадол, което означава, че жителите е трябвало да са имали огромни проблеми с реколтата. Тогава защо са построили такава грандиозна структура далеч в Тихият океан, където са знали, че ще има проблеми с храната? Може би Нан Мадол всъщност са руините на древна цивилизация, живяла тук по времето, когато е нямало никакви проблеми с реколтата. Малко хора знаят за Нан Мадол, но всеки е чувал за пирамидите. Разбира се, всички знаем за легендарните египетски пирамиди, символът и мистерията на Египет. Също има пирамиди в Мексико. Няколко парчета могат да бъдат намерени в Китай. Въпреки това е далеч от края. Всъщност подобни пирамидални сгради могат да бъдат намерени по целия свят. Има пирамиди на Канарските острови, в Индия, Гватемала, Индонезия, Шри-Ланка, Камбоджа, Италия,
Франция, дори и в САЩ. И къде без Антарктида? В Антарктида също са открили нещо наподобяващо пирамида, т.е. пирамиди са били откривани навсякъде. И възниква въпросът, как различни цивилизации, които нямат контакт помежду си, понякога разделени от океани и морета, са построили подобни структури около един и същи период. Теоретиците смятат, че това не може да бъде съвпадение. Според тях това показва съществуването на древна развита цивилизация, която някога е обхващала цялата планета. Мохенджо-Даро. Около 2600 години преди новата ера, град Мохенджо-Даро е възникнал на територията на съвременен Пакистан. Това е най-големият древен град в долината на Инд и от първите градове в историята на Южна Азия. За толкова древен период всъщност това е идеален град. Археолозите не са открили никакви следи за постепенното напускане на града, никакви признаци, че варварите са го превзели. Какво е толкова удивителното в града, тъй като дори не са намерили останки от хората? Теоретиците смятат, че Мохенджо-Даро е станал жертва на ядрена експлозия. Звучи налудничево, но това има своя собствена логика. Ядрената експлозия унищожава всичко наоколо, до такава степен, че в района не остава абсолютно нищо. Това корелира с докладите на археолозите. Същите материали са открити на полигоните, където са тествани модерни ядрени оръжия. Версията с ядрената бомба вече не изглежда толкова абсурдна. Ако ядрените оръжия наистина са били тествани преди много години, кой тогава ги е използвал? Представители на неизвестна развита цивилизация или някой друг? Споделете вашето мнение долу в коментарите. Ако този видеоклип събере 6000 лайка, ще направя видеоклип на тема как да оцелеем при ядрена атака. Тъй като говорим за ядрени оръжия, се струва да поговорим за друго ядрено откритие във всеки смисъл на думата. През 1972 година френски завод внася уранова руда в Габон, но след проведени изследвания са установили, че мината е работила и е функционирала като голям ядрен реактор. Това вече е интересно, но още по-интересното е, че е построена преди около 2 милиарда години и че е била в експлоатация половин милион години. Много от учените смятат, че ядреният реактор е с естествен произход и спонтанно е разделил ядрата на уран, но повечето последователи не подкрепят тази версия. Според тях реакторът е с изкуствен произход. Артефакти, предмети и сгради. Всичко това може да означава, че на Земята са съществували неизвестни напреднали цивилизации, но това може да доказва нещо друго. Фактът, че представители на различни племена, водещи примитивно общ начин на живот, изключително бързо се адаптират към новите условия, влизайки в цивилизационното общество. Пътят за преминаването според общоприетите теории на човечеството са десетки хиляди години, а заселниците преминават максимум за едно поколение. Теоретиците смятат, че начинът на живот на местните жители в родината им не е резултат от изоставяне в развитието, а по-скоро деградация на представителите на някога велика цивилизация като нашата. Както споделих в началото на видеоклипа, не забравяйте да споделите вашето мнение долу под този видеоклип. Или ако не искате да пишете коментар, то един лайк също би бил достатъчен. Какво е вашето мнение за видеоклипа, приятели? Видеоклипа хареса ли ви? Не ви ли хареса? Кои части ви бяха по-интересни, а кои не? Споделете вашето мнение долу в коментарите. За мен ще е удоволствие да видя вашите коментари и да ви отговоря. Някой от вас знае ли какво ни очаква през тази година? Предполагам, че не. Направих страхотен видеоклип за това какво е предсказала баба Ванка, което евентуално може да се отнася за тази година. Клипът е много хубав и съм сигурен, че много ще ви хареса. И също така съм сигурен, че бихте искали да чуете какво е предсказал и Нострадамус за тази година. И този видеоклип е много интересен, приятели. Натискайте и се наслаждавайте. Чао, приятели! И до скоро!